Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Марийка Петрова Гицова от село Киген, Голянска община. Как се чувстваше преди да дойдеш тук при мен? Преди да дойда тук да потърса изненадата на най-голямата помощ от билките, се чувствах изобщо отчаяна от живота си. Не мислих, че ще намеря продължение на моя живот така с настроение, както беше преди да заболя от камъни в злъчката. Тук открих ли аз, че имаш камъни в злъчката? Дойдох тук при доктор Алексиев, откри ми камъни в злъчката и ми подаде ми такава златна помощ, че нямам думи как да се отблагодаря. Даде ми билката от него, лимонов сок, мед, всичко това се приготвя във вид на сироп и се пие по 5 пъти на ден. За 3 дни беше цялата процедура, което ми се отделя от мене камъни във вид на зелен цвят и жълто кафяви и свърлих. Долу горе, колко камъка? Колко камъни? То какво беха камъни? То беше направо цяла шепа. Цяла шепа? Цяла шепа, зелени, жълти, бели, всичко това се изчисти и сега се чувствам, дет се казва, на седното небе. Ям си, всякакво ядене. Колко свинско изяде? 3 дена ядах зеле, което душичката ми беше изгоряла за това нещо. Въпреки, че съм хипертоник, наруших диетата, ядах и нищо не почувствах. Дигаш ли кръвно вече? В момента съм подобрила и кръвното. Кръвното съм добре, със сърцето съм добре. Колко ти беше кръвното? Кръвното ми стигаше 100, 110 до 170 до 180. А сега? Сега съм 80, под 80 на 140. Това е идеално кръвно. Еми, нали това е целта, да се подобри положението. Колко килограма свали? От 107 килограма останала съм точно 77 килограма. Чувстваш се по-добре, по-ти е леко. Много по-леко. Да, тя пълнотата не е здраве. Естествено. Аз много ти благодаря за този запис. Ще го пускам на други хора, за да видят, че сериозни неща могат да се лекуват. Ами, както вие благодарите на мене, аз 5 пъти благодаря на вас, че ми дадахте тая помощ.